Здравейте, приятели, аз съм Айхан Фая и това е новото ми видео. 6 грешки, които убиват скоростната ви кутия. Механичните скоростни кутии са прости като конструкция, надежни и доскоро постигнаха най-добрите резултати за разход на гориво. Вече има автоматични трансмисии, които ги превъзхождат по този показател. Колкото и да е надежно едно устройство, не бива да се забравя, че то често попада в ръцете на човек, който по една или друга причина му причинява сериозни щети. Вижте 6 грешки, които шофьорите, особено тези с малък опит, често допускат. Грешка номер 1. Смяна на предавки без съединител. Звучи доста странно, но има шофьори, които правят това. Обикновено са новаци или такива, които до сега са карали кола с автоматични скорости. Те сменят предавките без да натискат педала на съединителя. Чува се силно прихъркване, което бързо напомня за допусната грешка. В този момент скоростната кутия е подложена на огромно натоварване и при често повтаряне на това упражнение тя просто излиза от строя. Разбира се, възможно е да превключите и без така нареченото хъркане, но за целта трябва много добре да познавате колата си и да усетите кога оборотите са изравнени. Грешка номер 2. Постоянно натиснат съединител. Много водачи, в това число и някой с голям стаж зад волана, обичат да държат съединителя натиснат дълго време. Те го правят дори когато са спрели на светофар или просто изчакват нещо, като не са загасили двигателя. Това безобидно на пръв поглед действие води до износване на ламелите на притискателния диск на съединителя. От него страдат и други компоненти на скоростната кутия, тъй като се натоварват излишно. Крайният резултат е счупен съединител и пътна помощ. Пък и смяната на ключовия компонент никак не е ефтина. Включване на задна предавка преди спиране. Класика в жанра. Шофьорът се опитва да паркира и включва задна скорост, преди колата му да е спряла да се движи. Отново се чува едно неприятно скърсане на зъбните колела на задната предавка. Ако подобно действие се повтаря често, резултатът почти сигурно е излизане от строя на задната скорост. Това съответно води до много посещения в сервиза. Грешка номер 4. Сваляне на 2 и повече предавки по време на движение. В случая шофьорът рискува да не оцели подходящата предавка и намаляването на оборотите на колелата се оказва по-висока от това, което трябва да бъде. При отпускането на съединителя, двигателят е принуден да намали оборотите, но когато това стане рязко, щетите могат да бъдат не само върху скоростната кутия и съединителя, но и върху самия мотор. В някои случаи може да се стигне дори до късане на ангренажния ремък или превъртане на зъбните колелета, ако колата не е с верига, което на свой ред води до сериозни щети по двигателя, след което следва ремонт, от който може да ви се завие свят. При подобно действие често се появява и друг проблем. Автомобилът губи скорост и съответно променя траекторията си, а това може да бъде опасно, особено при влизане в завой при хлъзгава настилка. Грешка номер 5. Ръка върху лоста за скорости. Доста разпространена грешка, тъй като много от водачите държат ръката си на подлакътника, но в същото време не я махат от лоста за смяна на предавки. Дори нещо повече, пренасят тежестта си върху ръкохватката и по този начин нанасят щети на избирачите и движещите се части в самата скоростна кутия. Тези, които искат да съхранят скоростната си кутия, а и автомобила си като цяло, трябва да знаят едно. По време на движение, ръцете на шофьора трябва да бъдат върху волана. И грешка номер 6. Прекалено ползване на полусъединител. Както всички знаят, съединителят е основна част от скоростната кутия. Той играе активна роля при смяна на предавките, като помагат за ускоряването и за спирането. Най-големите щети върху него се нанасят при задържането на полусъединител, тъй като това води до прегряване на диска и съответно до неговото по-бързо износване. Грешка е, например, той да се държи полунатиснат преди потегляне или при движение по инерция. Това задължително го износва и води до неговата смяна, която почти винаги е свързана с сваляне на скоростната кутия. Аз бях Айхан Фая. Ако клипът ви е харесал, го харесайте, коментирайте и споделете. И очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!